Здравейте! Днес ще си поговорим за книгите, които четох като малка и с които израснах. Реших да направя такова видео, тъй като ми е доста носталгично, понеже съм си вкъщи за празниците и затова реших да ви споделя, да видим дали сме чели едни и същи книги, ако сме на подобни години. Първите книги, които ще спомена, са трилогията Играта на глада от Сюзан Колинс. Това са книгите, с които просто ми се възроди любовта към четенето и отново се превърнах в читател, който постоянно искаше да си купува книги, да чете. Любовта ми към тези книги просто не мисля, че някога ще угасне, а само ще се възпомени. Честно казано, ще се изненадам, ако никога не сте ги чели, не сте гледали филмите по тях, които също са уникални, или като цяло, ако не сте чували за тези книги, но ако случайно не знаете съдържанието, какво е, имаме каквото виждате, Игрите на глада. Историята е за една държава, която е разделена на 12 окръга и един капитол, където като цяло хората само там са богати основно, а тези 12 окръга, със всеки следващ окръг, стават се по-бедни хората там. И главната ни героиня Катнис Евердин е от окръг 12, той е най-бедният окръг. Тя успява да си изкара прехраната като ловува плячка в гората, което също е забранено, и така успява да нахрани семейството си, а именно сестра и Прим и майка й, докато всъщност един ден не трябва да започнат Игрите на глада. Игрите на глада, това са едни игри или то е състезание, в което всъщност от всичките 12 окръга се излъчват по две деца между 12 и 18 години, които влизат в тези игри на жреби. И по две деца отиват във всеки окръг и всъщност всички трябва да умрат, освен едно. Едно побеждава Игрите на глада и става богато и така нататък. Та може да се представите колко е брутална тази история, и главните ни герои са точно участници в Игрите на глада. Катнис и Пита. Обожавам ги. Много харесвам книгите, просто защото се споменават и социални проблеми, които са релевантни и в днешно време. И авторката просто ги улавя по един уникален начин. Тя преди няколко години издаде и предистория, която е за злодея в книгите President Snow, което също много ми хареса, четох я миналата година, и доколкото знам, сега до година ще излева още една книга, така че много се вълнувам да прочета и нея, но ако не сте чели Игрите на глада, моля ви се, прочетете ги, наистина заслужават си, чисто като съдържание и всичко. Описват един брутален свят, но бих казала, че до някъде има реалистичност в него. Следващата поредица, която искам да спомена, е Хари Потър. Това е най-любимата ми поредица. В момента няма как да ви я покажа, тъй като книгите са ми в София, но обожавам ги. Няма нещо, което повече да ми изгрява сърцето от Хари Потър. Имам толкова много мърж за Хари Потър. Обожавам ги книгите. Ако не сте ги чели, поне може би сте чували за Хари Потър или сте гледали филмите, които също са просто уникални. И да, всяка Коледа гледам поне по един Хари Потър филм. В момента може да видите, че са качени в Storytel с страхотно озвучаване на български книжките, така че ако случайно не сте запознати с историята или не сте особен любител на книгите, но пък слушате много подкасти, също е перфектен вариант да си ги слушате в Storytel. Много хубави книги, перфектни са и за дечица, и за големи хора. Аз дори в момента си пия кафе в чашата ми на Хари Потър, която е от малка я имам. Но да, няма да ви разказвам за историята на Хари Потър, тъй като мисля, че доста хора знаят за нея. Той е магиосник в училището Хогвартс и се случват много неща. Това си ми остава най-любимата поредица и не мисля, че някога това ще се промени, тъй като е много важно книгите, с които израснеш, някакси повече ги запомняш като не само като съдържание, но и като емоция. Все пак ти си растял с тях, затова и не мисля, че нещо би ги заменил някога. Има супер добри поредици сега, много ги обичам, обаче няма как да заменя това място в сърчицето ми, което заема Хари Потър. Друга поредица, която много харесвах като малка, Перси Джаксън и Боговете на Олимп. Това е всъщност първата поредица от този свят, от Рик Риърдън. Всъщност аз съм чела само тази поредица на Перси Джаксън, което е малко тъпичко, защото супер много я харесвам. Чела съм я поне 2 пъти, но така и не стигнах до следващите
следващата поредица, в която пръстът е по-голям. Книгите са доста готини, особено ако искате да научите повече за древногръцката митология или имате интерес към нея, или искате да проявите някакъв такъв интерес у вашето дете. Прекрасни са. Главният ни персонаж, Перси Джаксън, е всъщност полубог, но не знае кой е баща му. И всъщност в първата книга научаваме това и когато той проявява своите сили. Така че много е интересно, изпълно е с някакви предизвикателства, срещаме наистина древногръцки божества и какво ли още не. Написани са по един много увлекателен начин, от първо лице. Перфектни са, особено за дечица. В момента мисля, че не се издават с тези оригиналните корици, мисля, че в момента са с тези, които също са симпатични. Аз имам само първата с тези корици, новите. Но да, просто прочетете ги тези книжки или ги прочетете на детето си, защото са много свежи, различни и като цяло предполагам, че цялото му творчество са много добри книгите. Не знам защо не съм прочела повече от тях. Може би трябва отново да започна да чета Рик Риърдън. Няма как да не спомена Дивергенти от Вероника Рот. Бях обсебена от тези книги, особено когато исках да си запълня сърчицето след дупката, която ми оставиха Игрите на глада. Това са много подобни книги. Като цяло, когато аз растях, жанрът дистопия беше доста популярен. Имаше много книги, които се издаваха в този жанр. И тук не е по-различно. Ако не знаете историята, действото тук се развива в Чикаго и човечеството е разделено на 5 основни касти и всъщност тук проследяваме главната героиня в коя каста ще попадне, като те имат различни характеристики и просто доста интересно да проследиш историята. Би ги сравнила малко с Игрите на глада, просто защото пак така попада в някаква определена категория, както в Игрите на глада са на окрази, тук са на различни касти, пак имаме доста бедност и проблеми и много са интересни. Знам, че много хора не харесаха последната книга заради едни определени неща, които се случиха, но аз съм от хората, които я харесаха. За съжаление, филмите не провървяха добре. Първи филм много ми хареса, но после стана доста зле. И ми се искаше да са популярни колкото Игрите на глада, защото Игрите на глада и филмите са просто уникални. Но не се случи това и за съжаление не мисля, че научиха толкова много хора за тях. Върнете ги в тираж, доколкото разбрах в момента не може да си ги закупите, но според мен това трябва да се промени. Тези книги трябва да станат отново популярни. Следващата поредица е Изборът от Кира Кас. Това са така наречените книгите с рокли. Просто много ги харесвах на времето. Представете си шоуто Ергенът. Защото и тук имаме един ерген, т.е. принца на държавата, който трябва да избере между 35 жени, мисля нещо такова, която да му стане съпруга. Така че е много подобно на това реалити шоу Ергенът. Като в първата книга са 35 жени, във втората книга е Елитът, където достигат до 10 жени, т.е. нали, да, по-малко. И третата е единствената, тук са финалистките реално и се разбира коя си избира за жена в крайна сметка. Като после имаме и за децата 2 книги, аз песата я нямам физически, но доста са интересни. Отново пак е дистопия, защото нали, на фона на това балове и избор на жена имаме и война, която се състои. Имаме малко и любовен триъгълник, който не харесвах, но да знаете, че просто го имаме. Следващата книга, която ще спомена, са абсолютно всички поредици на Касандра Клеер за реликвите на смъртните, за адските устройства. В момента книгите не са при мен, защото съм си преместила всичките в София. А сега съм във Варна за празниците. Преместя ги, защото просто си ми остават любими. Може да ги слушате в Storytel. Много са интересни. Сега реликвите на смъртните, ако ги четете в днешно време, малко са проблематични, особено до третата книга, защото се случват едни неща, които много ще сте объркани и няма да искате да, как да кажа, подкрепите главната двойка със сигурност, но просто трябва да изчакате и да продължите нататък. Аз не съм успяла да наваксвам с всичките книги от поредицата на Касандра Клеер, защото тя продължава да издава от този свят за реликвите на смъртните, където имаме долноземци, т.е. имаме вампири, феи, върколаци, имаме си ловци на сенки, които са ни главните персонажи. Те са, т.е.
как да кажа, полуангели, полухора, които убиват демони. Аз когато почнах да чета тези книги на 14 години, това беше единственото, което исках да чета. Бях толкова обсебена от тези книги, целият свят. Има един филм, Реликвите на смъртните с Лили Коленс, който е окей, но има и един сериал, Shadowhunters. Той е много зле, за съжаление не успяха да направят поредицата както трябва. Това го има много често. И при Пърси Джаксън имаше първо филм, беше много зле, сега има сериал, който е окей. Адаптациите са много 50 на 50, дали ще е добро, но наистина Реликвите на смъртните, като цяло целият свят на Касандра Клеер е просто уникален, вълшебен и ще продължа да чета нейните книги сигурно до старост. Честно. Следващите книги, които много обичах да чета като малка, са поредицата Obsidian на Дженифър Арментраут. Сигурно знаете авторката в днешно време. Там пише книгите за От кръв и кост. Но тези си бяха просто топа, защото спомням си поне, че може би първите 3 книги идваха с писание Браво, което разбира се събирах. И бяха нещо от рода на 5 лева с писанието или 10 лева с писанието, което беше доста добре тогава. Не мога да си спомня много за какво ставаше на въпрос, нали, като сюжетни линии, но главният ни персонаж, едно момиче, даже не мога да си спомня името й, се влюбва, запознава се с един младеж, който в последствие научава, че е извънземен и там е много драми. Както виждате, те са 5 книги, но просто е много интересно. Ето вижда го. Това са, да, тези корици са с хора, но на времето много харесвах тези корици. Сега не бих си ги взела. Но, да, кажете ми дали сте ги чели, защото те ми стане много любопитно и дали сте ги харесвали. Аз просто бях много обсебена от тях. Наистина събирах ги с голям интерес. Обожавах да си говоря с приятелките за тях, защото ние всичките ги четохме, защото събирахме изписания. Браво, беше толкова готино. Няма как да не спомена кралят на YA жанра, когато бях на 13, а именно Джон Грин. Имам чувство, че всяко дете тогава имаше поне една негова книга в библиотеката. Толкова говорихме за него, бяхме всички обсебени от неговите книги. Не мога да ви кажа защо имаше този феномен. Моят фаворит, разбира се, може би е най-популярната му книга Вината в нашите звезди. Тогава много ми беше докоснала. Тя и до днес мога да кажа, че е доста тежка, особено за тинейджър. Вижте, дори имам и ръчно правен книгоразделител от една моя приятелка. Чела съм тази книга поне 3 пъти. Бях обсебена от нея. Имаше и филм по тази книга, който бих казала, че беше доста правдоподобен и много ми хареса. Това е книгата на Джон Грин, която изобщо не ми беше харесала Къде си Аляска, но имаше сериал по нея, който ставаше. Но тя също беше фаворит на много деца. Или беше Вината, или беше Къде си Аляска, но за мен Къде си Аляска не беше добра. Има филми по Хартиени градове, която също беше интересна книга. Като цяло, да, неговите книги по това време имаха и доста адаптации. Останалите му книги, ето ги, Уил Грейсън, множество Катрини и това беше последната книга, която тогава му излезе, Костенурки до безкрай, която е с твърди корици. Тя също доста ми беше харесала, си спомням, тъй като доста се споменаваше и се говореше за какво е тревожността и мисля, за социалната тревожност по-точно. Да, ще се знадам, ако сте горе-долу на моите възрасти, не сте чели нищо от Джон Грин, защото нямаше как да го изпуснеш в книжарницата. Той беше винаги на преден рафт. Тук ще спомена една авторка, Rainbow Rowell. Пише страхотни любовни романи, обожавах ги. Най-любимата ми е Еленори Парк, после много харесвах Фенка. Не знам какво се случи с тази авторка, мисля, че тя смени жанра, но пише любовни романи и ги издаваше Егмонт. Просто много ги харесвах. Интересно е дали някой ги е чел, тъй като те бяха популярни преди 10 на години, но след това изобщо не съм ги виждала, пък книжките са доста добри, бих казала, защото не са просто леки любовни романи, ми бих казала, че са по-дълбоки, или поне този специално мисля, че може да ви докосне повече. Но да, какво се случи с тази авторка, нямам идея. Друга поредица, която много харесвах, Легендата на Мари Лу, защото е трилогия. Не мога да си спомня много за какво ставаше на въпрос, пак имаше някакви разделения в обществото, имаше много бедни
И да, не си спомням тук историята, но отново е дистопия, отново е пак в този свят, където, нали, подобно на Играта на Года, на Дивергенти, тогава много се продаваха като топъл хляб този тип книги от този жанр, който много харесвам и бих се радвала отново да се върне, защото бяха доста интересни, но специално тази трилогия не си изпълня много, но знам, че беше доста качествена, много добра, даже съм чела 2 пъти, но сега не мога даже да си изпълня точно за какво се говореше. Тук ще спомена една поредица, само 3 книги първите имам, не съм чела финала, а именно Алената кралица от Виктория Евярд. Тези книги малко бяха поднесени с любов и омраза, тъй като имаше много покривания и с Игрите на Глада и като цяло се взимаха доста тропи и фигури, но на мен доста ми харесваше. Имаше доста обрати, но спомням се, че като цяло за тези книги главната ни героиня нямаше сили, пък всички други имаха някакви сили, тя да чувстваше много обикновена, искаше да разбере защо е така, защото те там бяха малко разделени по цвят на кръвта, доколкото си спомням, но е доста интересна история. И доколкото знам, може би една от причините да не мисля, че те е безсилна, което сега наскоро излезе от издателство Робертино, на английски е Powerless, е, че казва, че книгата е 1:1 с Алената кралица и с обрата в нея. И аз автоматично някакво знам какво ще се случи, защото си спомням този обрат, как ме разби и няма никога да го забравя, така че предполагам, че ще е абсолютно същото. И това е нещо, което ме спира от тази книга, защото имам чувство, че изобщо няма да ми хареса, именно защото е 1:1, но не се знае, може и да прочета някога Powerless, имам я, но наистина отлагаме от момента, в който разбрах, че е 1:1 с Алената кралица. Няма как да не спомена и поредицата Здрач на Стефани Майер. Аз всъщност съм чела само 3-та и 4-та книга. Първите 2 не съм ги чела, тъй като гледах първите 2 филма и си казах тогава, като съм била на 11 години сигурно. Но няма смисъл да чета първите 2 книги и след като съм гледала 2-та филма, то е едно и също. Не е така, но до ден днешен не съм чела първите 2 книги, което направо си е ужас. Не знам колко се приема това като качество на литература в днешно време. Не ме интересува. Аз много си харесвам историята, просто защото съм израснала с нея. Знам, че не е кой знае какво, но на мен много си ми харесваше. Някой ден ще си допълня колекцията със сигурност или може би ще ги прочета наново да си видя така мнението за тях. Но общо взето, мисля, че всички знаят Здрач и феноменът, който беше Здрач тогава, тези години и всичките филми, които се издаваха. Просто, да, определено си беше феномен. Хекс Хол. Много харесвах тази трилогия, мисля, че беше. Имам само първата физически, но съм я чела поне 2 пъти цялата поредица. Съм взимала книгата от други хора. Спомням си как първата книга идваше с някакво парфюмче. Идваше с такива подаръци, ще идваха тогава. Много беше готино и много ми харесваше. Това е корицата. Не е кой знае какво очевидно. Аз не си спомням много сюжета, но беше за едно момиче, което отива в училище за магиосници и се случват супер странни неща. И беше доста интересна история. Спомням си колко бях обсебена от нея. Това беше трилогия. Тя също откриваш там някакви сили, че има. Като цяло много беше готино да я четеш като малък. 13 причини защо. Тая книга просто много беше популярна тогава, много я харесвах, направиха после сериал по Netflix на нея, имаше 4 сезона, ненужно, но първата книга, т.е. тя е единствената книга, е доста интересна. Няма да влизам в детайли за какво е да реч, защото пак е малко тежка история, бих я сравнила с Вината в нещи звезди от към тип натовареност, но наистина тогава много се четеше от деца и предполагам, че повечето хора на моята възраст са я чели или знаят за нея, или знаят за историята, но общо взето е за едно момиче, което оставя 13 касетки, 13 причини защо и все едно един вид обвинява хората какво са довели да извърши своето самоубийство. Тежка история. Друга книга, която също ми се струваше тежка на времето, но много я харесвах. Предимствата да бъдеш аутсайдер на Стивен Чбовски. Доста кратичка книга, има филм по нея също. Много е хубава е. Или поне си спомням да е хубава, не знам. Не съм я чела очевидно от 10 години, но отново имаше тежки моменти.
Тук ще спомена една книга, която е доста популярна в BookTok отново от няколко години, откакто има BookTok като цяло, а именно Ние лъжците от Е. Локхарт. Значи тази книга аз много я харесах като бях на 13, като я четох, като излезе. На мен даже ми е супер странно този феномен, как книги, които съм чела преди 10 години, как са станали супер популярни в BookTok. Това за мен е просто страшно изненадващо. Това е една от книгите, които знам, че е с доста смесени мнения в BookTok, че много хора я мразят. Съвсем възможно е, но аз се четох, когато бях на 12 години сигурно, така че за мен си беше доста интересно, защото има един обрат в нея. Сега вече даже не мога да спомням толкова от книгата, но когато я четох беше много добра. Така че за дечица, които израстват, так му я препоръчвам, или поне бих я препоръчвала преди 10 години, сега не знам какво бих казала, тъй като не се чела наскоро, но на мен много си ми харесваше преди. Колкото и да им мразят някои хора днес, просто аз много се харесвах тогава. Друг феномен с BookTok като цяло или книги, които отново стават супер популярни, книгите на Тахере Мафи, те са ми в София, затова няма как да ви покажа, но поредицата Разбий ме, аз я четох, когато бях на 13-14 години и тогава беше само трилогия, така че ми е супер странно, че в момента е супер популярна в BookTok и авторката реши да издаде още 5 книги, в момента са може би 8. Ми е супер странно, тъй като аз си я спомням като трилогия, завършена трилогия. Затова ми е странно какво се е случило, че да напише още толкова много книги. Това за мен е така изключително интересно, как книгите, които съм чела като малка и в днешно време са супер популярни в BookTok, така че аз бих казала, че те се превръщат в едни класики. Също така, отново, тези книги в момента са ми в София, но всички книги на Сара Джей Мас, хора, аз ги четох като бях на 14 години и като излизаха. Аз четох Дворовете, когато излизаха една след друга и даже ги имам с меки корици. Тогава така ги издаваха и почнаха от третата книга нататък да ги издават с твърди корици, затова аз ги имам като микс. За мен това е страшен феномен, как книгите, с които съм израснала, просто в момента са най-BookTok известните книги. И това е една от причините, може би, да не съм довършила нито една от поредиците, защото аз имах един период, в който не четох около 20 годишна като бях и затова ми беше супер странно после пак да се върна в света, така че не съм довършила нито една поредица на Сара Джей Мас, за съжаление, защото аз ги четох, когато те излизаха, като бяха на 15, на 16, всяка година ги излизаше по една нова книга на Стъкления трон, но винаги след четвъртата книга спрях, тъй като тогава беше периода, в който спрях да чета, така че не съм ги довършила и се надявам да го направя наистина тази година, но наистина книгите на Сара Джей Мас, те са си доста добри, много ги харесвам, но ми е супер странно как аз израснах с тях, тогава, какво е Сара Джей Мас, не беше толкова... В смисъл, беше си популярна, но изобщо не се говореше чак толкова за нея, че е кралица на новото фентази и така нататък. Но това мен много ме шокира, просто да гледам BookTok и съм, тези книги аз ги четох като бях на 14, това ми е супер странно, някакво Разбий ме, Стъкления трон. Изборът, мисля, че трилогията също стана доста популярна в BookTok и като цяло да. Със сигурност има други книжки, които съм чела като малка, много съм харесвала, но сега няма да ги споменам, тъй като видео ще стане супер дълго. Но какви книги вие сте чели като малка, ще ми стане интересно да разбера, тъй като тенденциите се променят. Аз, когато растях, основно се четеше жанра дистопия. Тогава имаше много трилогии. Трилогиите бяха популярни да се четат. И затова ще ми е интересно да науча какви книги сте чели, когато вие сте разчели, дали сме подобни набори, дали сте чели същите книги. Много ще ми е интересно да разбера повече за това.